На днешната дата, 11 август, се навършват 146 години от най-големите боеве при Шипка. Повече за тях, както и за цялата руско-турска война, ще разберете от днешното видео. През есента на 1876 година е създадена комисия от Великите сили, която трябва да разследва жестокостите на турците, извършени при потушаването на априлското въстание. Държавите от Европа искат български въпрос да се разреши по мирен път. След неуспеха на мирните преговори, на 12 април 1877 година в Кишинев руският император Александър II обявява война на Османската империя. И така започват драматичните събития около освобождението на България. Първите военни действия през войната са на Кавказския фронт, още през април 1877 година. Военните действия на Балканите започват едва през юни същата година, като Сърбия, Черна гора и Румъния оказват военна помощ на руснаците. На 27 юни руската армия стъпва на българска земя, като презема Свищов и се разделя на три части – преден, източен и западен отряд. Силите, които двете държави ангажират в конфликта, Руската империя и Османската империя, са около 276 000 руснаци и 190 000 османци. Като на Кавказския фронт силите на противници са равностойни и не надвишават 100 000 души. През есента на 1876 година в Кишинев се събират около 700 български доброволци, които участват във военния апарат там. На 29 април 1877 година е издадена заповед на главнокомандващия руските сили Николай Николаевич за създаването на българското опълчение, което трябва да помага на руските сили. Руснаците смятат, че нашите необучени войници ще се разбягат още при първите изстрели, нещо, което бързо се опровергава още с защитата на Самарското знаме. През юли 1877 година армията на Сулейман Паша, прехвърлила се по море от Черна гора, наборяваща около 30 000 души и целяща да помогне на обсъдения от руснаците Плевен, достига до Стара Загора. Там тя се сблъсква с предния отряд на генерал Гурко. Отбраната на града е поета от Фьодор Прерадович. Силите на руснаци и опълченци, много по-малочислени, водят големи боеве за запазването на Самарското знаме с ръководството на полковник Калитин. Но, въпреки това, те са принудени да се изтеглят към планината. След изтеглянето на руските части, Сулейман Паша пожелява Стара Загора и се насочва към старопланинските проходи. Командващи отбраната на Стара планина, генерал Радецки смята, че турците ще тръгнат към Елена и съсредоточава силите си там. Те обаче се насочват към Шипка, защитавана от около 6000 души, опълченци и руснаци, под ръководството на генерал Столетов. На 9 август 1877 година турците окончателно обграждат позициите на руснаци и опълченци, които трябва да защитават билото на планината и най-вече връх Свети Никола. Генерал Столетов телеграфира на Радецки, който му изпраща Брянския полк. Още в същия ден, 9 август, в употреба влизат камъните, а дори с пристигането на полка численост около 2000 души, положението не се облегчава. След като генерал Радецки се уверява, че при Елена няма опасност, той тръгва към Шипка със своя резерв, който обаче е на 80 км оттам. 11 август е най-критичният ден. Опълченци и руснаци отбиват над 14 турски атаки. Оръжията, огнестрелни, отдавна са привършили. Дървета, камъни и дори трупове политат към турците. Българите знаят, че тук ще се реши съдбата на войната и се бият с отчаяни сили, въпреки че техните редици бързо редеят. След цял ден на сървени битки Радецки пристига и овладява положението и поема главнокомандването. Заплахата е преодоляна благодарение на физическото и морално подкрепление, което генерала довежда. Въпреки това, битките се водят до края на януари 1878 година. На 11 август 1877 година българите показват, че могат да мръзат своята свобода. Затова по-късно 11 август е избран за патронен празник на всички опълченци.
Руско-турската война приключва на 3 март 1878 година с подписването на Сан-Стефанския мирен договор. Той предвижда създаването на българско княжество с колосалната територия от около 170 000 квадратни километра, включващо почти цяла Македония и Егейска Тракия. Великите сили обаче се притесняват от създаването на толкова голяма славянска държава, която може да спомогне за отколешните амбиции на Руската империя да владее Босфора. Затова на 1 юли 1878 година е подписан в Берлин Берлинския договор, който предвижда разпокъсването на българската държава, която е превърната в васално княжество и обхваща Софийска област и Северна България. Така княжеството обхваща площ едва от около 60 000 квадратни километра, а на юг от него, в земите на Тракия, е създадена областта Източна Румелия, под пряката власт на султана. Според великите сили тя е мултикултурна и затова не може да бъде оставена само на България. След края на Руско-турската война, Румъния и Сърбия също получават територии. Румъния получава Северна Добруджа като компенсация от Русия за окупираната по-рано Бесарабия, а Сърбия получава Пиротския край. В периода 1878-79 година България е управлявана от временно руско управление. За главен комисар е избран княз Александър Дондуков-Корсаков. Това управление има за цел да подготви страната ни за самостоятелен живот. Затова в края на 1878 година се свиква учредително събрание във Велико Търново, имащо за цел изготвянето на конституция. Събранието е многократно спъвано княз Дондуков, който имал амбиции да стане български княз, въпреки изричната забрана на Александър II, че руски поданик няма как да управлява България. След изготвянето на Томската конституция на 16 април 1879 година и избирането на български княз на 17 април 1879 година, България започва бавно да гради своето бъдеще, като двата големи въпроса за постигане са обединение и съединение с Източна Румелия, Македония и останалите земи, останали извън България след Берлинския договор, и изтикване на руското влияние, което се засилва след убийството на Александър II през 1881